Здравейте, приятели, и добре дошли на неделното занятие на изкуството да живееш. Аз съм Теодора Иванова и за тези от вас, които не ме познават, съм инструктор на Фондация Изкуството да живееш от 7-8 години. Днес ще поговорим на тема Пратя Хара. Това е петия стълб на йога. Продължаваме занятието, продължаваме серията от занятия, в които разглеждаме основните стълбове на йога. Буквален превод Пратя Хара означава оттегляне на сетивата. Тук обаче малко това ми пречи, ще го отстраням. Да слезем отдолу към следващия слайд. Оттегляне на сетивата. Първо ще поговорим малко за сетивата и съвременния свят. Живеем в свят, в който някакси от нас се изисква да сме максимално фокусирани навън, сетивата ни да са насочени навън, за да можем да се справим успешно с живота си. В един момент обаче се стига до там, че разбираме, че ако сетивата ни са обърнати само навън, няма как да сме успешни наистина в живота си. И е необходимо да потърсим малко и вътрешния, да опознаем малко повече и вътрешния си свят. Сетивата най-общо са 5. Изобщо не най-общо, те са си 5. Това са зрение, обоняние, докосване, слух и вкус. Благодарение на тези сетива ние получаваме непрекъсната информация от света около нас. И в времето, в което живеем, за съжаление, тази информация е твърде много и ни пренатоварва. По този начин, за съжаление, страдаме от шумово замърсяване в големите градове, в които живеем, тъй като автомобилите са като количество, като брой са много шумни, непрекъснато се стрелкат навсякъде около нас, всеки бърза за някъде. Също така гъстотата на големите градове също предразполага към това шумово замърсяване. Навсякъде около нас има всякакви възможности да слушаш музика, да чуваш, да разбираш някаква информация с радио, телевизия, непрекъснато 24 часа в денонощието. Също светлинното замърсяване, всички реклами, които ни облъчват. Има си специален маркетинговите екипи си имат специалисти, които са, насочват цялата си енергия и мисъл в това как една информация да стигне до тебе, така че да те завладее и да те накара да купиш продукта, който те предлагат. Светлинното замърсяване идва не само от рекламите, то идва и от всички светлини, които са характерни за по-големите градове. И между другото, ако искате да гледате звездите, единственият начин да се случи това е да избягате на място, където няма светлинно замърсяване. Да отидете някъде на планина или на тихо, спокойно място, уединено. По отношение на миризмите около нас. Навсякъде има миризми на отработени газове. Съседите си готвят. Долу под нас се усещат някакви кебабчета, пържени храни, какво ли още не. В моловете, като отиде човек, усеща някакви аромати, много силни, особено покрай тия магазини, които са парфюмерийните. И така, вкусовите ни преживяват, пък точно те как са бомбардирани, особено с тези химически вещества, които подсилват вкусовете, изкуствени, говорим подобрители, които подсилват вкуса и ни карат да се чувстваме малко пристрастени към този тип усещане. Да, както и да е. Това, което искам да кажа е, че сетивата ни са бомбардирани от всякъде и е супер трудно за един съвременен човек да може да практикува пратяхара, т.е. да оттегля сетивата си навътре. Ако можем да си представим как се случва това, има на санскрит индийците
санскритската дума за костенурка е курма. В общи линии костенурката е точно едно такова. Представете си една костенурка, как когато види някаква опасност или изобщо когато прецени, може да си отдръпне всички и главата, и крайниците, всички крайници, да ги прибере навътре и да почива вътре в своята черупка. Не знам как се нарича, коруба. По същия начин трябва и ние да умеем някакси да приберем сетивата си, да се освободим от всички тези разсейвания около нас и да можем да се оттеглим във вътрешния си свят, за да можем наистина да си почиваме качествено. И това е въпрос на тренинг. Това е тренинг, който можем по време на йога практиката си да практикуваме не само, по време на ежедневието, в ежедневието си изобщо можем да го практикуваме, като имаме една малко по-голяма осъзнатост за това на къде отива вниманието ни. Знаете, че вниманието е енергия. И ако енергията ни оставяме да тече в всякакви произволни посоки, без да имаме контрол върху това, нормално е да се чувстваме изчерпани и изморени непрекъснато. Случвало ли ви се да отворите статия, да започнете да я четете и от една статия виждате линк към друга, после към трета, четвърта, пета и всъщност сте отворили Google да търсите едно нещо, което конкретно ви е интересувало, а в крайна сметка приключвате с 10 прочетени статии, нито една на тази тема. Такъв е нали, живота, когато го правим без осъзнатост, така се случва. Като добавим някаква осъзнатост и имаме представа какво искаме да постигнем, тогава вече, може би, като изградим това умение, то е умение, нали, пратяхара, ще е по-лесно и да сме в настоящия момент. Това е решението, което дава йога. Да се тренираме, да сме в настоящия момент, да връщаме ума, сетивата в настоящия момент. Тези от вас, които са минавали основния курс за дихателните техники, знаят, че е изключително важно ума ни да е в настоящия момент, да не го оставяме да осцилира между миналото и бъдещето, да прехвърча. Защото в настоящия момент е единственото място, където можем да бъдем щастливи и действително да изпитаме радост. И така, това е тренинг, който, както казах, пратяхара е тренинг. Тренинг на ума. Да имаме представа, че по време на своята практика ние си даваме почивка. Даваме си почивка от всичко, което ни заобикаля, от всичко, което ни залива. Даваме си почивка от критичния си ум, даваме си почивка от всякакви грижи и планирания, от мислите, които ни обсипват. И когато практикуваме, да имаме това предвид, че сега отдръпвам, нищо не ме интересува. Не ме интересува, не искам да гледам гледки, не искам да слушам музика, не искам да мириша някакви приятни аромати, ароматизиращи свещи или пръчици. Не искам нищо. Просто искам в настоящия момент да съм тук и сега и да се насладя на своята практика, като обърна вниманието си навътре. Това го казахме вече. Тук малко лекичко става преливането в следващата тема, шестия стълб на йога, и това е дарана, концентрацията. Когато умеем да тренираме сетивата си така, че да обръщаме вниманието си навътре, тогава е много, как да кажа, това е предпоставка, за да можем да постигнем следващите стълбове на йога. В случая дарана в буквален превод означава концентрация. Да се концентрираш. Извинявайте, междувременно допускам хора, които малко по-късно са успели да се включат, затова малко се разсейвам. Дарана означава да се концентрираш. На Запад е много модерно, пък и не само на Запад, честно казано и тук съм виждала такива практики, да наричаме какви ли не неща медитация.
и хората са малко объркани за смисъла на тази дума. Всъщност голяма част от нещата, които в така като по-популярни практики изникват и наричат медитация, са или някакъв вид визуализация, или някакъв вид дарана, концентрация в определена гледка, определена, как да кажа, с една запечатана ментална снимка на някакъв красив момент от живота ни. Това не е медитация. Нали? Казват йогите, че в дарана може да е предпоставка да постигнеш медитация, предшества медитацията, но не е медитация. Дарана е концентрацията върху нещо. Нали? В йога разпространени практики са, например, тратъка, да гледаш, да се нарича гейзинг на английски, да се вторачваш по-скоро в пламъка на свещ, например. Пълна концентрация върху този обект, външен обект. Концентрираш се напълно. Това може да е тратък, също може да се прави с пръст. Да кажем показалеца, взирам се в показалеца си. Тратък може да се прави и с други неща. Може някаква мандала да сме си харесали, може някаква, както казах преди малко, ментална снимка на прекрасен момент, гледка, която сме видели в природата. Концентрацията може да бъде и върху дъха, върху ритъма на дишането, върху пътя на въздуха, откъде точно минава, как стига до белите дробове, как излиза, каква е температурата му. Всички тези неща, които Гуруджи ни учи да правим по време на медитация, знаете, всички, които сте били на водена медитация, вече сте ставали свидетел на такава дарана, на такова обръщане навътре, пратяхара, обръщане, например, медитацията Панча Коша. И в първия момент участниците се призовават да наблюдават звуците около тях, да ги приемат. Това е всъщност да се отдръпнат от това сетиво, слуха. Така че по такъв начин, че то да не им пречи вече, за да могат наистина да се отпуснат. Дарана е също медитацията Хариом. Това, което правим, е да се фокусираме към определени енергийни центрове в тялото ни. Това е дарана. Когато се прави тази практика на дарана, на концентрацията, тя се прави за кратък период, след което се отпускаме. Тоест ние използваме дарана, за да се отпуснем. Не сме през цялото време в напрежение. И всъщност отпускането е медитация. Това е основната разлика. Медитация се случва напълно, когато напълно се отпуснем. Така сме учили, така ни е преподавана в изкуството да живееш от нашите просветлени учители там. И така я преживявам и аз лично. Дръжки, да поговорим малко за... Нали, може тук да видим тези точки дръжки или дрищи по различен начин може да видим. По принцип на английски се пише дришки, но мисля, че на санскрит правилното е дръжки да се произнася. Това са вътрешни и външни точки на концентрация. Това, което ви споменах преди малко за Хариум, са вътрешни точки на концентрация. Обаче има и външни дръжки, които са, когато правим, да кажем, асана, която изисква от нас да спазваме, да запазим чувството на баланс, да запазим баланс и да не падаме в тази позиция. Да кажем позиция дърво. Обичайно в Шри йога приканваме своите участници в класа да се взрат в точка в пода или да си изберат някаква точка произволно, където те си харесат, и да се взрат в нея, защото това помага, външната точка на концентрация помага да запазим баланса на тялото. Някакси сетивата притихват, да успяваме да постигнем този ефект, защото когато ума е спокоен, тогава има баланс в тялото. Когато ума не може да се успокои, тогава започваме да се клатушкаме и е трудно да задържим позицията. Това е дарана. Как постигаме дарана?
А, две думи само за ума. Тенденциите, естествените тенденции на ума, не случайно на санскрит го наричат чита, е като маймунка, която подскача от клон на клон, ума да подскача от мисъл на мисъл. И това се случва заради цялото това пренатоварване, на което са изложени сетивата ни. Тази свръхвъзбудимост на ума ни, свръхактивността на ума ни, всъщност идва от цялото това пренатоварване и света, в който живеем. Да не говорим, че всички тези wireless технологии, в които се прехвърля в пространството огромен масив информация, също ни влияят на някакво ниво. Така, тенденцията на ума е той да се отвява на някъде и наша работа е да си го връщаме обратно малко по малко. Както казват на курса Изкуството на тишината, курса за напреднали, където навлизаме в тишина, пунаха. Отново и отново да се връщаш в това състояние, в настоящия момент. Затова казваме, че е тренинг, че е практика. И така, когато усетим по време на някаква практика, че ума ни отлита на някъде, да си напомним, че това са моите 20 минути. През тези 20 минути ще се погрижа за себе си, през останалите 23 часа и половина ще съм на разположение на света, но тези минутки са си за мен. Оставям грижите, ще се справя с тях малко по-късно. Друга моя версия ще се справи с тези грижи проблеми. Сега съм тук и сега в настоящия момент. Това беше за пети и шести стълб. В следващото занятие ще разгледаме последните два стълба. Сега продължаваме с медитация Хариом, след което ще продължим с втори епизод на Патанджали йога сутрите. Можем да вземем позиция като за медитация.